Добре дошли във времето на неделни нюанси в ефира на БНТ 2. Аз съм Симона Пейчева и ви каня да споделите следващите 60 минути в моята компания. Вижте какво ви предстои. Неделни нюанси днес очаквайте. Защо е важно да говорим за домашното насилие и кой стои зад проекта Тениски с кауза? Какво е да играеш в отбора на доброто? Среща с момичетата от аматьорския женски футболен отбор Скрити лимонки. На финала на предаването Откровено за жените и живота ще си говорим с бизнес дамата Ваня Червенкова. Гледайте ни! В началото на предаването днес ще си говорим за цветовете. Психолозите отдавна са доказали, че всеки един цвят ни влияе по различен начин. Едни ни правят усмихнати, други тъжни. А знаете ли, че синьото ни кара пък да харчим повече? Кои обаче са цветовете на настоящата 2021 година? И с какви послания идват, разказва Даниела Лалова. Някога замисляли сте се колко важна роля вземат цветовете в живота ни? Доказано е, че оказват силно влияние върху решенията за закупуване на стоки в множество индустрии, включително модата, обзавеждането на дома и индустриалния дизайн, както и върху опаковките на продуктите и графичния дизайн. Освен това, се отразяват върху настроението и самочувствието ни по положителен начин. Процесът на избор на цвят на годината в една от най-големите американски компании в света изисква внимателно обмислене и анализ на тенденциите. За да стигнат до избора всяка година, експертите по цветовете анализират света, търсейки нови цветове и влияния. Това може да включва развлекателната индустрия и филмите в продукция, пътуващи колекции на изкуството и нови художници, мода, популярни дестинации за пътуване, както и нов начин на живот, стил на игра и социално-икономически условия. Влиянието може да проистича и от новите технологии, материали и текстури, които оказват влияние върху цвета, съответните платформи за социални медии и дори предстоящите спортни събития, които привличат вниманието в цял свят. През тази година двата цвята определяни като най-модерни са сивото и жълтото. Подчертават как различните елементи имат силата да се обединяват, за да се поддържат взаимно. Обединени тези цветове затоплят и носят оптимизъм, имат сила и положителност. Носят по-дълбоки чувства и обещанието за нещо слънчево и приятелско. Послание за щастие, подкрепено с твърдост. Червеният цвят пък ще е на късмет, защото символизира увеличаване на доходите. Въпреки че червеният цвят носи положителни вибрации, е важно да не се прекалява с него. Това са цветовете, официално определени като модерни за 2021, а нюансите, които всеки от нас ще избере като най-подходящи за самите себе си, остават актуални всеки ден. В неделни нюанси сега обръщаме внимание на една много сериозна тема – домашното насилие. Мои гости са Цветелина Цекова, създател на проекта Tell Me a Story – тениски с кауза, помагащи на жени, жертви на домашно насилие, и Надежда Стойчева – психотерапевт и директор на фондация Animus. Здравейте и добре дошли, дами. Приятно ми, че сте в моето студио. Здравейте и на вашите тести. Посрещам ви с усмивка, въпреки че ще говорим за една доста сериозна и тежка тема. И преди да дам думата на Цвети да ни разкаже за каузата, с която се взела, искам от теб, Надежда, да ни споделиш малко повече, защото последните изследвания сочат, че по време на пандемията има ръст на домашното насилие. Вярно ли е това? Да, вярно е. Тъй като един от механизмите на домашното насилие е изолация, тогава, когато сме в пандемия и сме много дълго време в къщи, когато взаимоотношенията са стигнали до насилие, е възможно то да ескалира. Особено когато хората са тревожни и много по самите те в криза и самите те в напрежение. Характерно за това, което наблюдаваме напоследък, е, че рязко увеличаване и на горещия телефон, и в нашите консултативни центрове е веднага след локдауните увеличаване на обажданията. За какво по време на самото затваряне имаме много повече писма,
А след отварянето имаме много, много тежки случаи, имаме много обаждания, два пъти повече. За какво най-често са сигналите? Сигналите са, жените се питат какво се случва с тях, споделят. Това са жени, които или млади жени, или възрастни, които разказват техните живот или какво им се е случило. Други ситуации са на тежко насилие и критични ситуации, в които ние трябва да оценим риска за живота на жената и бързо и спешно да помогнем за нейното настаняване някъде или спешно насочване към други кризисни звена или други места, където тя може да получи помощ. Някои случаи са просто на възрастните хора са разкази за оценка на живота им, как е преминал живота им. Имаме също много обаждания към от близки и познати, които питат какво да направят за техните познати, за да помогнат. И това е най-интересното, че всъщност напоследък се появиха хора, които са будни граждани и питат как искат да помогнат. Ще продължим още с тази тема. Аз бих искала да дам думата сега и на Цвети да ни разкаже за проекта, който е твоя идея. Проект за тениски, които се рисуват. Точно така. Продавате ги, парите от продажбата на тези тениски отива? Да, част 10% от продажбата отива в помощ на жени, и то не само жени, хора пострадали от насилие. Сподели ми как се роди идеята за това нещо. Идеята се роди много спонтанно. Всъщност това, което я провокира, беше една тениска, която аз направих, за да зарадвам жена, която е била жертва в продължение много дълги години. Собственоръчно. Да, която всъщност винаги много обичала да рисува. Но много често, когато една жена е жертва, тя забравя хобитата си, забравя себе си, губиш се в един такъв водовъртеж от емоции, чувстваш се в дупка. И всъщност исках да й покажа, понеже не вярваше в себе си, да й покажа, че рисунката изглежда много добре. И по този начин да й дам, как да кажа, кураж да прави това, което обича. И затова я сложих върху тениска. Слагайки я върху тениска и всъщност виждайки реакцията й, която беше силно позитивна и радостна, всъщност се роди идеята, че ако тя продължава да рисува и успеем да направим няколко тениски, с които да съберем някакъв тип средства, можем да помогнем на, всъщност, на повече жени да се чувстват по-добре. И първоначалната идея беше да осигурим безплатна частна психологична помощ. Но тъй като понякога се случва жена, която е изпаднала в беда да има спешна нужда, ето, например, преди няколко седмици събрахме средства и помогнахме на момиче, което беше жертва на насилие, но се намираше в чужбина. И ние и закупихме самолетен билет и в крайна сметка, слава Богу, успя да се прибере. Затова решихме да не се ограничаваме само в психологичната помощ, а всякак. Ти си ни донесла тениска. Да, държа да кажа, че и нашият екип ще се включи с огромно желание към казата. Нека да я покажем на зрителите. Нали мога да я разбира? Да, разбира се. Аз, докато показвам тениската на нашите зрители, ти самата си минала по този път. Така е, да. Моля те, сподели от личен опит това, което сама би искала да споделиш с нашите зрители. Защо въобще започна тази кампания? Това ли продиктува в теб? Ами смятам, че когато си жертва на насилие, има един модел, който приема съзнанието ти. И всяка една жертва, смятам, че е наложително да посещава терапевт. Дали докато все още е жертва или след това, но е много важно. Защото много често се случва жени, които са жертви на насилие или са били жертви на насилие, да са били свидетели на такова в детството си. Тоест, това е като една щафета, която се предава. Да, от, да кажем, майка на дъщеря, след това от дъщеря на дете и така нататък. Вариантите са два. Детето, което е свидетел на такива неща, да стане насилник или да стане жертва. Нали, разбира се, има и изключения, в които нито става жертва, нито насилник. Това са щастливи изключения. И всъщност, поради тази причина, аз искам да помагам на други жени да, как да кажа, да си стъпят на краката чисто емоционално. Защото емоционалните травми са доста по-трудно лечими, отколкото физическите травми.
Надежда, искам да те попитам, трудно ли да накараш един човек в такова положение да говори за това? Не е трудно да го накараш, ако той е готов, но е трудно да се говори с насилие и сяло, да признаеш, да, както каза Цвети, всъщност много е трудно да промениш себе си тогава, когато си научен да, по един особен начин научен, да действаш. Научен какво визирате с това? Да търпиш? Не, научен си в твоето семейство. И заради това казваме, че е много важно децата, които са жертви на и свидетели на насилие, едно и също, тъй като това провокира бъдещето им. И заради това младият човек има право да се промени, може да отиде на може и сам да успее да се промени, може и да иска да отиде на терапия. Терапията и консултирането са главно, за да може да се помогне на жената да осъзнае какво се случва със самата себе си, с нея, да идентифицира проблема и да вземе после сама решение. Но ти самата Но всъщност, кога... това, което е направила Цвети, е една следваща стъпка. Тя не е само решила да променя себе си. Тя е решила да направи нещо в живота за другите. Това е една щедрост на човека, който е преживял нещо и иска да помогне на другите, които са били в такова или са. Защото жертвите на насилие, особено на домашно, наистина се нуждаят от една външна помощ, която може да окаже приятел, може да окаже такива активисти, може професионалисти, каквито сме ние. Да водя разговора успоредно на база на това, което ти казваш, и Цвети да попитам, ти самата кога се пречупи, кога се почувства готова да говориш на тази тема? Ами, минаха години след, как да кажа, последния шамар, след като вече наистина се почувствах готова да говоря за това, но има жени, които доста по-дълго време не са готови. А какво значи всъщност да си готов? Може би въпросът ми е към двете. Вижте, не става въпрос само за говорене. Става въпрос за твоята мотивация да предприемаш нещо. При различните хора тя е различна. Един човек може да търпи 20 години насилие, друг да му ударят един път един шамар и два пъти да го унижат. Да, ще иска да промени нещата. Тоест, а трета жена ще търпи всичко, и ще предприеме мерки тогава, когато посегнат на детето й. Тоест, различни части от жената са по различен начин засегнати от насилието и мотивацията е различна. Но ние винаги казваме, колкото по-рано човек предприеме нещо, толкова по-малко е засегнат в емоционалната част. Но много жени търпят в името на това да се запази облика на семейството или най-вече заради децата. Ами това по-скоро е първоначалната мотивация да се търпи, ако дори може да се използва думата мотивация в случая. След това вече се губи една представа за реалността и това, което ти каза преди малко, че жената едва ли не е свиква, то всъщност е по-скоро това се превръща в твоето нормално, това става твоя модел. Твоя модел на семейство, твоя модел на поведение, твоя модел на взаимоотношения. И ти не можеш да възприемеш факта, че всъщност това не е нормално. Това е доста трудно за преодоляване. Да, мисля, че става въпрос за един начин на живот, в който жената се страхува и тя е скована от чувството за вина. Страх да направи стъпката. Страх да направи стъпката. И разбира се, има различни рационализации. Дали е заради децата, дали да търпи за семейството. И не може как ще се възприема от околните всичко това? Да, всичко това е много трудно да предприемеш по нов начин да живееш, да се справиш сам, изобщо да се, така да се каже, да се противопоставиш на обществената среда около тебе, която ще те обвини, че си разбила семейството и редица други неща, които се случват тогава, когато жените предприемат мерки да променят нещо в насилието. Освен това има ситуации, в които при разделата става доста по-опасно за жените и насилието ескалира при самата раздела. Стана преди малко на въпрос в нашия разговор колко са важни околните близост до
жертвата, майката, така, жената. Да. Вие на какво мнение сте, доколко те могат да са компетентни да помагат, да взимат страна? Ами то не става дума всъщност до компетентност в случая. Ами. Важно е жената да не се чувства сама в такъв момент. А как? Какъв съвет бихте дали на близките? За подкрепа на близките. Да. Защото ако близките... По какъв начин да бъде изразена тази подкрепа? Тя е в любовта на хората, които са загрижени за тебе и не искат да ти се случва подобно нещо. Ако едни родители кажат, иди и се оправи с мъжа ти, той те пребива и какво прави с тебе, няма значение. Важното е да не се разбира. Това не е подкрепа. Но ако майка ти и баща ти ти кажат, добре, мила моя, не си задължена да търпиш, да те унижават, непрестанно да те омалуважават, да те бият и да те малтретират. Това не е ли възприятие на поколенията? Ако те са възпитани, че семейството е ценност и някаква една комфортна среда, където ти си задължен каквото и да се случва, да си там и да не я не пускаш, това е научено и самото дете в съответствие и жената. Тоест, това е щафетата, за която, започнахме в началото. Трябва да се счупи всъщност този модел, за да не се предаде на бъдещи поколения. Същата щафета в едно семейство. На теб, кой ти подаде ръка? Майка ми подаде ръка, както и мои приятели ми подадоха ръка. Аз искам да кажа, че е изключително важно в такива случаи, когато познаваме някой, който е жертва и искаме да му помогнем, т.е. чисто психически, психологически имам предвид, да му покажем, че сме до него. Много често се случва жените да си тръгнат от насилника и след това да се върнат. Много е важно в такива моменти да не ги съдим и да не ги обвиняваме за това, че са се върнали. Защото... Носят ли в себе си вярата, той ще се промени, няма да се случи отново? Най-вероятно, да. В началото, доста често си го повтаря всяка една жена, която е жертва на психологическо или физическо насилие. Искам само да кажа, че не трябва да се подценява психологическото насилие изобщо. В смисъл, то е също толкова тежко, колкото физическото. Даже аз бих казала, че е по-тежко, да. Има по-тежки последици, тъй като ако си набит днеска около една седмица, ще се възстанови тялото ти, но ако години наред са ти казвали, че не представляваш нищо и че и си унижаван, последиците за личността на човека са много по-големи. Ти нямаш никакво самочувствие, загубил си мечтите си, както каза Свети, и голяма част от живота ти е погубен. Свети, аз знам, че ти пишеш и книга в тази насока. Да, тя е готова вече книгата. Сподели ни какво ще съдържа случки с други хора. От твое лице единствено число ли е написана не, книгата? Не, има си героиня. Тя се казва Вики. Общо взето Вики преживява едни неща, които са описани подробно. Твоя история ли пресъздаваш? Голяма част от нещата са се случили наистина на мен. Друга част от нещата са се случили на други жени, с които съм контактувала. И тя е като роман самата книга. Очаква се да излезе пролетта, казва се, новата прическа на Вики. Всъщност това е нещо, което искам да направя от много време, но специално за тази книга наистина ми трябваше смелост, защото самото и написване беше изключително труден процес за мен. Връщаш се назад в миналото. Да, но се оказа накрая, че имаше терапевтичен изход, ефект от цялото нещо. Това се получава, тъй като тогава, когато ти не можеш да промениш миналото по никакъв начин, да. Можеш да го погледнеш по различен начин. И това се случва обикновено с терапевта. Заедно той ти помага да погледнеш живота си в различни аспекти отново. Но когато пишеш, който има дарба да пише, можеш по същият начин да го направиш. От погледа на... от височината на нещата. Това е една изключително дълбока тема и със сигурност ще имаме възможност да я продължим. На финалът на нашия разговор, ако мога да ви помоля, някакъв съвет към всички жени, които са в тази ситуация, но се страхуват да направят крачката или да променят живота си. Аз бих казала, че страха обикновено не ни довежда до никъде. С малко смелост винаги може да постигаме и мечтите си и да променяме, да бъдеме като планинските реки, винаги да се променяме, а не като блатата. С хора като вас и вашата подкрепа със сигурност би било доста по-лесно, Свети. Ами, моят съвет е тези жени да не мълчат и да не се страхуват да потърсят помощ, защото винаги има кой да помогне.
Благодаря ви, чакам твоята книга с нетърпение. Ще се радвам да я представиш в нашето студио. Благодаря ви още веднъж и ви желая успех с всичко, което сте се заели да правите. И ние благодарим. Неделния нюанси продължава с футбол, но не какъв да е, а женски футбол, и то с кауза. Футболните емоции и благотворителните акции вървят ръка за ръка при представителките на женският аматьорски отбор Скрити лимонки. С тях ще ни срещне репортерът Косара Николаева. До една Скрити лимонки са явни футболни фенове. Изобщо не крият своята страст към футбола. Напротив, още от деца я споделят с момчетата от квартала. Идеята дойде не спонтанно, мога да кажа, тъй като всяка една от нас харесва футбола, харесва спорта като цяло и сме луди футболни фенки, така мога да ни определя всичките момичета. Започнахме да се събираме през 2018 година за един благотворителен футболен турнир от Заедно можем, в който изиграхме нашия първи демонстративен матч. А след това година по-късно, през 2019, започнахме да се включваме изцяло в дамски благотворителни турнири. И така набираме сила. Преди това не сте били отбор, събирали сте се само за да гледате мачове, така ли? Да, аз съм привърженик на футболен клуб Ливърпул, както и Мария. И още от гимназията се събирахме по различни мероприятия с фен-клуба на Ливърпул в България, заедно да гледаме мачове, и в един момент се оказахме заедно и на футболното игрище. Какво означава да си жена футболен фен? Какво правят жените футболни фенове? Ами, общите същото като мъжете, само че те подценяват. Жените също толкова, колкото мъжете, могат да са запалени по спорта, не само по футбола. И ние доказваме и се опитваме да докажем, че футбола не е изцяло мъжки спорт. А мисля, че името го подсказва много добре. Скрити лимонки. Винаги може да изненадаме с нещо. Митко, лесно ли успя да стиковаш отбора? Ами да ви кажа, никога не е лесно с жени, наистина. Това са едни силни характери, ни големи, как да кажа, всеки индивид по-своему, и наистина много силно се отличава по характер, по емоция, по начин на работа, трудно се мотивират. Но наистина най-важното е да им покажеш любовта към футбола, това нещо, което ги обединява всичките тях. Как протича една ваша тренировка? Ами знаете ли, винаги започваме с основните. Загрявка и след това работене с топка. Основите във футбола, подаване, спиране, обработване на топката. Старая се винаги да има и малко тактическа игра, т.е. как се движим по терена като отбор, за да може лека по лека да запречат вече на истински футболен отбор. Първите матчове бяха доста интересни, всички се скупчваха на куп, където падне топката, докато сега вече наистина всеки знае къде трябва да застане, къде да гледа и какво да прави. Ще правиш ли скоро трансфери? Много бих се радвал да дадат още дами да се занимават с футбол и още да има повече женски футбол в България. Винаги нашия отбор е отворен за нови попълнения. Има ли сред вас и професионални спортисти? Има, но не и по футбол. Това е най-интересното. Почти всяка една от нас се е занимавала с друг спорт. Даже и на по-професионално ниво, но футбол нито една от нас. Това е доста интересно, тъй като така всички сме. Имаме качества, които са по-подходящи за други спортове, но за футбол така опипваме леко топката отстрани. За да поддържат форма, обикновено дамите избират аеробика, каланетика и други такива по-дамски спортове. Горят ли се калории с футбол? Определено, да. Наистина. Момичетата имат даже гривни за следение на калориите. Някои от тях наистина много жестко си ги ползват и се хвалят как 200 калории сме изгорили на днешния мяч, на нашата тренировка. Да, умората след футболна тренировка наистина е несравнима. Спомням си след първия матч, буквално чувствах болки по цялото си тяло, тъй като движението е доста по-различно от с другите спортове. Постоянно има движение и в главата, в кръста. Спортменски ли играят или има и удари под кръста? Ами да ви кажа... Треньора много често ни се кара по този въпрос. Женската злоба понякога е по-явна и по-силно изразена от мъжката, но пък смея да твърда, че те всички играят много коректно, много се подкрепят, и ако някога се случи да нарушат правилата на играта, винаги се извиняват и наистина много коректно се държат на терена. Опитваме се все пак да спазим ферплея. Може би като играем срещу приятели и момчета, ни е по-трудно да се сдържим, защото те са силни физически и понякога изпускаме нервите, но всичко е в рамките на културното и нормалното. Мачовете, в които момичетата насочват усилията си, винаги подкрепят различни благотворителни каузи. Какво ви надъхва всъщност, за да сте толкова отдадени на спорта?
Ами, мисля, че това, което ни надъхва, е, че го правим с удоволствие, правим го за себе си, за да се чувстваме добре, да се чувстваме щастливи и най-вече надъхват ни благотворителните каузи, в които се включваме и в които искаме да помагаме. Да, всяка от нас пренесе любовта си към футбола и на терена, освен пред телевизорите. Да, вече сме и на терена. И най-важното е, че успяваме да помогнем на различни каузи, което също ни доставя голямо удоволствие. През октомври миналата година момичетата, които освен да ритат, обичат и да четат, решават да създадат още една благотворителна инициатива. Разпродават личните си библиотеки, за да дарят средствата за лечението на деца. А в последствие много хора се свързаха с нас, за което много благодарим и ни дариха техни книги. Първата кауза, която подкрепихме, беше свързана с Сдружението на деца с онкохематологични заболявания. След това помагахме на още много дечица, няма да ги изброявам. Всички могат да се запознаят с нашите каузи, които сме подкрепили до момента в нашата Facebook страница. Отворен ли е отбора и за други хора? Могат ли да се прикрепят още дами към вас? Абсолютно, да. Винаги приемаме ентусиасти, които са достатъчно отворени към идеята да се включат към нас и да помагат също така да поддържат форма заедно с нас, така че са добре дошли. Очаквайте много, много неща в бъдеще от нас. Тя е смела, тя е силна, тя е жена хамелеон, жена борец, жена вдъхновител. Много ми е приятно в навечерието на най-женския ден в годината 8 март да посрещна в студиото на Неделни нюанси специалният ми гост днес, бизнес дамата Ваня Червенкова. Ваня, здравей! Здравейте! Благодаря, че прие моята покана. Радвам се, че си тук. Винаги, особено за деня на жената. Нали? Всичко, което казахте до тук, е точно така. Радвам се, че сме оцелили да се представим с най-хубавите и подходящи думи. Усмихната, лъчезарна. Не, лошите приемам, така че аз съм се свикнала. Ти си над нещата. Аз съм над нещата много отдавна. С годините ли се научи? С годините, да. Може би и с годините човек помъдрява и така се извисява. Кое беше разковничето, което така в теб пречупи това, да не се влияеш толкова много от хорските приказки, мнението, зложелателите? Може би, откакто промених житейската си философия след онази злопаметна случка на 2003 година. От тогава гледам по друг начин на живота. Какво те научи? Какво ти помогна? Какво ми помогна ли? Измени изцяло житейската ми философия. Така, за такива битовизми не говоря. Да, всички сме жени, суетни и така нататък, но... Смених приоритетите си. Много сериозно смених приоритетите си. Можеш ли да кажеш, че в такъв момент осъзна, че ти си най-важна за себе си и започна повече да се съобразяваш първо ти, след това какво правиш и хората около теб? Знаеш ли, тук ще те поправя. Аз и сега не съм най-важната за себе си, въпреки че нали, тези тривиални човек трябва да обича себе си. Да, аз обичам себе всеки си. Всеки обича себе си. Естествено. Не, не всеки. Не всеки, но всеки трябва да се научи да обича себе си. Но, може би първо мисля за родителите си, за дъщеря си, за домашните си любимци. Скоро загубих един от тях. И тогава всъщност... С онази случка разбрах, че човек първо трябва много да обича. Да обича околните, да обича природата, да обича животните. И тогава идва любовта към себе си. Може би, защото това е някакъв такъв обратен процес. Обратно енергията се връща към теб. Започват другите да те обичат. Когато в сърцето ти приоритет има точно такава философия. Преди бях друг човек. Сега съм съвсем друг човек. Аз се очудвам, когато, примерно, в постовете си в социалните мрежи, специално Фейсбук визирам, страшно много хора, които не познавам, но изпитвам много голяма любов. Аз имам по 2, по 3, по 6 хиляди лайка, по 300-400 коментара. Нещо, което аз никога не съм очаквала. Очевидно съм вдъхновител, както вие казвате. А това прави ли те щастлива, доволна от това, което правиш, от образа, който създаваш пред зрителите? Аз не го създавам този образ. Аз съм си такава. Не само пред зрители, аз съм си такава в живота. Тоест, каквато е Ваня пред камерите, такава и зад камерите? Може би някои слаби черти не показвам. Някои слаби черти не показвам. Трудно ще ме видите слаба. Трудно ще ме видите много емоционална.
въпреки че се старая да не ги крия тези неща, защото в крайна краща нищо човешко ни е чуждо. В крайна сметка ти си преживяла страшно много. Това е много истина, да. Живота те е направила по-мъдра, по-силна, по-смела, по-отговорна. Но в крайна сметка не смяташ ли, че и най-силната жена трябва да има своите моменти на слабост? Да. Зависи в какъв аспект е слабостта. А твоят аспект на слабост какъв е? Единствено и само към децата ми. Единствено и само. Там мога да проявя своята слабост към никой друг. Може би ще прозвуча много твърдо, много жестоко, но за съжаление в какъвто и да е аспект, аз слабост не искам да показвам. Сега ще кажеш, да, една жена трябва да бъде не, няма да го кажа, слаба пред един мъж. Ако не, един не. Мъж не ме приема такава каквато съм, той просто не е мъжът за мен. А успяха не ли? Не искам да бъда слаба. Нека той да изкара слабостта от мен. А научиха но да се ли се мъжете? Слаба специално заради него, не. Мъжете научиха ли се да обичат силните жени? Не. В никакъв случай. Точно, бързо, аз категорично. Аз не какво? Познавам такъв мъж, повярвайте ми. Защо? Какво ги плаши? Ще дам моята Нобелова награда за онзи мъж, който срещна в живота си, който е готов да обича една жена, много силна жена. Една много силна жена. Моля те, дай определение, твоето определение за много силна жена. Ви го казахте в началото. Много смела, много вдъхновяваща. Борец. Жена, която е борец, която се бори не само с собствените си, вътрешните си слабости. Жена, която в обществото се бори с така нещата, незгодите които не приема, на живота. Нещата, които не приема въобще. Аз, примерно, винаги съм казвала своето мнение. Без да ме интересува това дали ще се харесам на някого или не. Това директност или откровенност? Директност. Откровенича много рядко. Може би пред близки? Аз и пред широката аудитория откровенича тогава, когато смятам това за необходимо. Последно откровенничах, когато много страдах за Бижу. Моя пекинес, с който бяхме 15 години. Тогава си позволих да откровенича. Това ли е момента на слабост при теб? Това е момента на слабост, да. Да, на слабост. Нека така да го кажем, на слабост. А смяташ ли, че като преодолееш още веднъж подобно нещо в твоя живот, загуба или някаква трагедия, ставаш все по-силна и по-силна пред самата себе си? Това не е коректива, който ще ми направи силна. Има много други по-страшни и по-сериозни неща, които ме правят силно. Това е нещо вътрешно в сърцето ми, което човек или го носи, или не го носи. Това не може да ме направи по-силна или по-слаба. Загубата на нещо, на някого, не. В никакъв случай. Аз съм човек, който съм калена в твърде много и различни битки. Нека така да го кажем. И може би си примери за изключително много голяма аудитория от жените в България, заради точно тази може би, сила, защото, която знаете, излучваш. Аз няма да крия годините си, обаче наскоро, понеже някъде съм останала в 50-те, не знам защо. Ама наистина въобще не обръщам внимание. Наскоро отивам в много близък мой приятел, Гайс, който го гледам как тренира. И казвам, какво се прави сега, че тренираш? Той вика, ама вече, нали, трябва по-внимателно. Все пак сме на 55. Викам, какви 55? Аз не си даже бях забравила колко започвам. Аз започвам след един месец, 55-та си година. И се радвам, че изглеждам по този начин. А ти на колко се радвам, се чувстваш? Че имам така... 27, аз там съм заседнала. Аз се чувствам винаги на 27. И важното е наистина човек как се чувства. А не е ли това рецептата човек да запази нотката на смях, на блясък в очите си, на ентусиазъм в живота си, когато се чувства по-млад, а не му влияят психически цифрата, на която е като години? Мен нищо не ми влияе. Значи годините са просто, пак нека да ни прозвуча тривиално, но това е някаква цифра, там някакво егене, някаква рождена дата. Човек е такъв, какъвто всъщност е дълбоко вътре в душата си. Онова, което изповядваш като философия, онова, което правиш в ежедневието си, онова, което ядеш, ако искаш, онова, което изповядаш като религия, ако искаш. Човек е всичко онова и смятам, че то трябва да се отразява на... И то наистина се отразява на външността ни. А ти изглеждаш страхотно и външният ти вид е перфектен. Макар, че си забравила на колко години си, как постигаш това? Това постигам с... Знаете ли, аз не винаги съм изглеждала перфектно. След 2003 година имаше 4-5 години, в които съм се възстановявала така много.
много тежки така, възстановявания. Имах много операции, страшно много рехабилитации, тотален хормонален дисбаланс. Няма да го крия, аз съм откровен човек. На 36 години още приключих с всякакви женски хормони, от стрес, разбира се. Но въпреки всичко, в този период бях стигнала до 103 кг. Изглеждах наистина много зле, защото вземах много лекарства. Аз съм приемала много силни обезболяващи. След като така премина всичко, знаете, преди години, че се подложих на една много сериозна диета. Тогава ослабнах за 2 месеца и половина. Да, много искам да поговорим 30 кг. За това преобразяване в теб. Ами да, просто си го наложих, защото усетих в организма си. От приемането на страшно много лекарства, от приемането на страшно много упойки. Аз много месец съм била на морфин, защото не си много ме болеше. Стигнах до заключението, че човек наистина трябва да живее нормално, да се детоксикира, да яде нормални храни, да намери своят начин на живот. Има хора, които примерно ядат месо и се чувстват също добре и изглеждат добре. Месото, примерно, не е за мен. Това го разбрах преди 2 години и аз казвам почти с много малки изключения. За 2 години съм яла само 2 пъти месо, но... Просто защото организмът ти не го иска или защото си го налагаш? Не, защото вече организма не го приема. Наистина не го приема. Аз 1 година и половина бях пълен веган. Аз не ядях никакви млечни продукти, никакви яйца, риба, месо. Сега ям само риба и всичко останало като плодове, зеленчуци, гречка много ям. Това ли е твое едно примерно меню за деня? Абсолютно, да. Аз сутрин правя много смутита. Задължително слагам ленено семе. Задължително. Чия, която ми дава страшно много енергия. Освен това, на обяд ям гречка. Руснаците ме научиха, вие знаете, че аз от много години така, имам и фирма в Москва. От 35 години работя с Русия. Те ме научиха да ям много гречка и... Моля те да обясниш за по-голямата част от аудиторията какво е гречка. Гречка е елда. В България го познават под името елда. Това е зърнена култура, която е изключително богата на всякакъв вид минерали и така нататък. Искам да ви кажа, че аз много се впечатлих преди години, когато, защото аз съм диабетик. И преди години, когато отидах в Русия, много ме впечатли това, че Владимир Владимирович Путин отпуска на всеки диабетно болен, отпуска по 10 кг гречка на месец. Абсолютно безплатно от държавата. Тогава се впечатлих много, започнах да ям гречка. Те, между другото, я ядат като нашия ориз. Те слагат на всякакъв вид като гарнитура. Месо, като гарнитура. Аз лично ям много гречка и съм изключително доволна. Ям на худ, много зеленчуци, много плодове и много тренирам. Особено последните 2 години. Изключително много тренирам. Даже така се възмутих в последния месец, че въпреки, че не ям много, вземам химия, разбира се, няма да го крия. Така, предполагам хранителни химия, добавки някакви. Хранителни добавки вземам страшно много. Наистина страшно много. Още от сутринта. Вземам много такива превентивни лекарства за сърцето, които са в списъка на ВАДА. Няма да го крия. Забранения или в разрешение? Меладония, с когото хванах Шарапова. Мелдронат, така наречения търговското наименование е Мелдронат. Между другото, там всеки човек на моята възраст в Русия, той е руско производство, го пият абсолютно всички хора, защото те го наричат витамин за сърцето. Това изключително много предпазва сърцето от инфаркти, предпазва организма от инсулти и така нататък. Нещо наистина много хубаво. За съжаление, го няма тук при нас. Аз вземам много меладони. Така през миналата година бях в Алтай, но аз още и отпреди това вземам изключително много алтайски продукти, така наречения пантогематоген, който се добива от кръвта на отрязаните рога на елените морал в Алтай. Ти си изключително запозната с всякакъв вид вещества, добавки, витамини. Повярвайте ми, откъде тръгна това желание? Аз съм женския аналог на граф Калиостро. След като ми каза за списъка на ВАДА, който го знаеш. Списъка на ВАДА наистина го знам. Аз редовно ги следя.
Но откъде се запали? По спорта, по правилното хранене, по приема на всички тези? Знаете ли откъде се запалих по спорта? Значи, от много години аз имам приятели в Русия. Така, единият е син на генерал, който беше дълги години шеф на охраната на Владимир Владимирович, както и негови колеги. Те от много години посещават Алтай. От много години. Там срещнали ли се с шаманите, да те попитам, докато да разказваш? Се. Самия Путин и неговият вице и министър на отбраната Шойгу посещават минимум един път в годината Алтай. Имах възможността да влезна, да видя, да дори в неговата резиденция. Запознах се с водача на Путин. Той беше и наш водач. Имахме изключително интересна мисия. И те 7 години аз непрекъснато им се молих. Моля ви, вземете ме, нали, с вас, защото знам те къде ходят, какво правят. Там така има много мистични неща. Само ще отбележа една скоба. Нали, всички търсят входа на Шамбала, всички търсят или така наречения Шангрила. Още от Малтийски орден, като започнем, Ана Нербе и Тулена, Хитлер и така нататък. Всички служби и до ден днешен. Това правят и руснаците. Това правят въобще цял свят там в Алтай, защото всички... вече е доказано, че има подземни ходове между Кайлаш и между Алтай. Тогава им казах, много ви моля, аз трябва да дойда с вас. Те казват, ти въобще нямаш тази физическа подготовка и 7 години ме чакат да се подготвя физически. 7 години си се подготвила за това нещо? 7 години ме чакат да се подготвя физически. Аз въпреки всичко не можех да се подготвя. Може би не беше и озрял този момент, но миналата година от месец май започнах много сериозна физическа подготовка. Крайна цел си имала? И имах крайна цел, защото беше крайно време вече да ме вземат в тяхната експедиция, която включваше посещението на определен вид пещери, онези пещери, за които пише Ернс Молдашев, с наличието на соматите. Нали, освен това, трябваше задължително да се срещна с най-мистичната мумия, принцеса Окок от платото Окок, която е в Горно Алтайск. И аз им казах, задължително искам да покоря Белуха. Нали, всичко друго те са покорявали, за тях това не е интересно. Миналата година с мои приятели и учители, които ме научиха наистина на много неща, невероятни мъже, покорих Олим, покорих Мальовица, покорих Мусала и така нататък. Аз не бях стъпвала въобще на високи върхове в планината. Наистина много сериозна подготовка. Подготовка е по отношение на стрелба, защото Алтай е наистина много опасна. В всяко едно отношение там има страшно много мечки, има много диви зверове, има барсове, които аз нямах щастието да ги срещна. Или нещастието, не знам. Въпреки, че бяхме въоръжени, но няма значение. Даже скоро един приятел, не скоро, всъщност преди да тръгна за Алтай, ми казва, какво ще направиш, ако видиш, нали, бар ще стреляш ли? Или мечка. Много се смях тогава. А ти какво му отговори? Това е също като имам един приятел, който всички го познавате, така Киро Японеца, много го обичам, но преди години, когато ние, защото много често ходиме в църква, посещавах много, тогава много често ромски църкви, той тогава ме пита, сестра, ако идва насреща ти убиец и ти си с пистолет или с Библията в ръка, как ще реагираш? Ще го застреляш ли или ще изразиш вярата си в Господа? Казвам, естествено, че ще го застрелям. Отговорих ви на въпроса. Естествено, инстинкта за самосъхранение. За самосъхранение. Не бих никога посегнала на животно, не бих убила животно. Но тогава, когато застрашава живота ти и когато вече е неизбежно, естествено, че бих реагирала така. Та да се върнем на Алтай. Да, в Алтай, за Алтай бях много подготвена. Аз правя много походи, много кросфит, страшно много тренировки, много рапели бяха ми необходими, защото не се знаеше в какви пещери точно там ще се спускаме, нали? Общо взето, наистина съм много добре подготвена. Благодарна съм на хората, които така направиха всичко възможно, за да ме подготвят за тази експедиция. За съжаление, аз закъснях. Трябваше да бъда там август месец, юли месец, в края на юли. Така тежко заболях от корона.
Това ме извади от релси поне 2-3 седмици. Ако примерно съм изкачвала Черни връх от към стената за час и 10 минути, 2 часа и 40 минути не можех да изкача Черни връх, толкова зле бях след короната. Но аз, нали... Ината вътрешния го има в теб. Инат, воля. Воля наистина, страшна воля. За един месец много сериозно се подготвих. Тази среща с шаманите, какво ти даде? Тази среща какво с шаманите. Какво те научи, какво промени ли нещо в теб? Това е най-мистичното и най-интересното нещо, което ми се е случило в живота. Аз съм видяла най-малко, повярвайте ми. Сигурна съм. Аз съм обиколила много места в света. Била съм много интересни места в света. Никога не съм крила, че се занимавам от много години с теология, но това, което преживях с шаманите, беше нещо... Сподели ни, малка част поне. Ами, знаете ли, сега вече мога да го кажа, но... Когато тръгнахме за шаманите, аз бях с моят европейски паспорт тук в една военна чантичка. По някакви неизвестни причини, две седмици преди това, в Новоросийск, от Новоросийск имаше страшно много войска. Някакси допълнително бяха ги докарали, не знам точно какво охраняваха, но охраняваха нещо много сериозно. Когато ние от Горно Алтайск с частен полет отидохме в Усть-Кокса, подножието на Белуха, преди въобще да покоря Белуха, мислех, че ще я покоря, нали? Но нямаше как вече да я покоря, защото беше минус 14, стигна до минус 23 градуса, така наречените даже перилата ги бяха махнали. Но няма значение. Когато отидахме и хората, там е пограничен район и трябва задължително да си, ако си чужденец, задължително трябва да минеш проучване от ФСБ, Федерална служба безопасности. Трябва да ти дадат определен вид пропуск и чак тогава още можеш да тръгнеш. Да. Аз не бях готова за това. Бях си с моят паспорт и независимо, че бях с едни сериозни момчета и мъже, ние просто не го знаехме. Те ми казаха, НАТО, това е паспорт на НАТО. Не, в никакъв случай. Когато се върнахме вечерта, набързо ме снабдиха с един руски паспорт. На името на Екатерина Ивановна Дмитриевна. Аз бях от село Абай с три деца. Научих си легендата. И... За да можеш да преминеш? Да, за да мога да премина. Сега едва ли някой... Към днешна дата, да. Освен това, хората бяха такива, че ако в крайен случай се наложи, нали, пропуска много лесно щеше да се уреди. Но въпреки всичко, сега, за да не дразним публиката, трябваше ни... Намериха ми един руски паспорт. Но преди въобще да тръгнем за Белуха, минахме през шаманите. Аз много държах да ги видя. Това са две жени и един мъж. Шаманите, при които ходи Путин, 24 часа се затваря с тях в една юрта. Те са в едни отдалечени райони, в едни села, които първи век от нашата ера. Повярвайте ми, те там не знаят какво е индустриализация. Те нямат асфалт, те нямат пътища, те нямат електричество. Това са хора, които живеят в едни юрти. В средата е с един оджак. Оджак е огнище. С една дупка нагоре в юртата. Невероятна енергия излъчват. Когато влезнахме при Ертичи, това са алтайки, алтайци въобще, но говорят руски, защото са в състава на Русия. И тя ми казва, ти коя си? И аз казвам, аз съм Ваня от България. И тя казва, не, ти не си Ваня. Ти не си дошла с това име. И ме гледа в чанчешката, казва, но ти не си Екатерина. И ти в този момент какво направи? В този момент нали се сещате какво ми се случи. Аз, след като тя вижда какво имаш? Втория ми паспорт, нали, онзи паспорт, тя казва, не, ти не си Екатерина. Да, казвам, не съм Екатерина, това ми трябва за подстъпа на Белуха. Тя казва, ако я си ти, и аз казвам, а, може би виждате името ми Йоана, защото аз покръщелно съм Йоана. В църквата съм кръстена Йоана, там не Ваня. И може би ми казвам, виждате пред нашия Господ, аз съм кръстена Йоана. Не, казва, ти не си Йоана. Вие във вашата религия, казва, имате един свети Георги. И аз казвам, да. Гергана си била. И аз в този момент се сещам, че първите 4 дена моите родители са ме кръстили, когато се раждам, на името на моя дядо Георги, лека му пръст. Гергана!
На петия ден махат името ми, защото моята леля почива и всъщност ми сменят името и ме кръщават Ваня. А тази жена просто... как ви беше? Толкова ме впечатли. За толкова много неща си говорихме. И толкова много неща, предполагам, има и на нас да разкажеш, но аз имам още много въпроси. Много бързо минава времето с теб. Да, така е. Изключително бързо. Шаманите са едни уникални хора. Това е една истинска религия. Говорихме за много човешки неща, говорихме за глобални неща. Питах ги за корона. Те не бяха чували корона. Казват онази голяма болест на човечеството. Въобще е доста неща. Една от тях беше предсказала голямото земетресение, сега, което се случи октомври. По времето, когато всъщност бяхме там, стана едно много голямо земетресение, което направи много голяма трещина, пукнатина в Байкал. И това наистина беше много опасно. Но това е. Ще си говорим още по тази тема, да. И ще имаш какво да ни разказваш. Искам да те попитам, как би довършило изречението Ваня преди беше и Ваня сега е? Може би не е правилно аз да се самоопределям. Как се чувстваш по-скоро? Как се чувствам? От твоята позиция? Ще ви кажа прякора ми като малка, като млада. Нурс. Неуправляем реактивен снаряд. Така ме наричаха. Кой така те е наричал? Всички. Всички аз бях съвсем друг човек. Сега Ваня е много по-мъдра, много по-възвишена. Така се самоопределям. Въпреки, че всички и добри и лоши качества не ми липсват. Аз съм Овен. Даже шаманката ми каза... Ината го носиш чрез другата. Ти си в две половини. Едната ти половина е толкова добра и си раздала до такава степен сърцето си, че не си оставила кусочет для себе. А за какво няма място в сърцето на Ваня? За предатели. За предатели. Приемам всичко. Приемам лошите хора, защото те са определен вид качество. Приемам лъжци, приемам лоши хора, приемам всякакви хора. Това са някакви слабости, с които човек може да се пребори. Аз единствено не мога да приема предателите. Ваня, запазвам си правото да те покани още веднъж, защото много ми хареса историите, които разказваш, а не ни стигна време да, за съжаление. Да, те може да са безкрайни, между другото. На финала искам да те попитам какво би искала да кажеш на всички жени и най-вече на тези, за които си пример. Всички жени искам да кажа да вярват първо в себе си, да обичат себе си, да следват мечтите си. И ако могат да бъдат много смели и силни. Точно както ти си го направи в твоя живот до да, момента. Да, защото това ни прави независими. Благодаря ти. В пълния аспект на тази дума. И ти пожелавам един невероятен 8 март да имаш. Благодаря, но всички жени го желая. Така завършват неделни нюанси днес. По всяко време и за всичко може да ни пишете на официалната ни страница във Facebook или на имейлът на предаването. А от мен Симона Пейчева е пожеланието за успешна нова седмица и весел празник утре на всички дами. Yeah, we were talking oh so close on this Friday night. A million faces overdose, and yours I happened to find with a smile that exploded across your face and then mine. It's got me wondering, how is it gonna be without this bottle of wine? The phrases you don't